Това е канал 4. Един подкаст за мислещите и активни хора. Здравейте, вие сте с мен, т.е. сте с канал 4, аз съм Илияна Динова, с мен е Виктория Костова. Здравейте. И днес ще говорим за театъра Бурята на Шекспир. Ще направим едно малко реакт видео за него и ще коментираме малки штрихи върху сюжета и разбира се важни теми от цялата постановка. Да, открихме го онлайн в драматичен театър Стоян Бъчваров. Съответно, самият спектакъл беше част от една инициатива за споделени представления. За това да не е stay home, watch theater. Да. И за това, това е един от малкото спектакли, които действително са, ги има целите записани онлайн. Така че може да си поговорим и ако наистина ви е интересно да го изгледате целия вкъщи, напълно свободен достъп. Като съответно има и доста по-модерни, бих казала, съвременни като реализация спектакли там, но решихме да започнем с Бурята като някаква тема, която е доста интерпретирана от гледна точка на сюжет и най-вече нещо, което е много познато, Шекспир, нали, съответно патоса, който е чисто театрален. Да, драматичния патос. Да, драмата на сцената. Да. И то, бих казала, отново стигаме до доста междуличностни отношения, които въпреки това са в една такава метафизична рамка, за която ми е много любопитно да си поговорим. Накратко сюжета ни навежда още в началото, стигаме на един остров, да, в който има сякаш духове, бури, вълни, които са играещи, нали, тип тая масовка, бих казала отзад, нали, която е много голяма, те са, може би поне 20 човека отзад. Да, които са хорът, да, в драматичния театър. Точно, хорът. И съответно те са взимат различни гласове и различни позиции в споровете, които се случват, но най-вече в началото, когато едновременно са сякаш вълните, едновременно са даващите се, едновременно след това са духовете на това, да, което става от морето. И за мен много... цялата звукова... звуковите ефекти. Да, на съвременната... Да, на съвременния филмов... такъв път, който, да, този път го виждаме в една сценична... едно сценично оформление. Това е, което ми се иска да започнем, да, като посока. Накратко на този остров, на който се намираме, има една много властна дама, една властна майка, една много властна принцеса, която е на острова, по някакъв начин владетелка. Да, пък беше интересно, че тя е жена. Но пък е доста, как да кажа, доста архетипна роля това на една властна майка, жена, кралица, която иска да почини всички твари около себе си. Да, това е много интересно, което го казваш. Аз наскоро си мислих на действителност, на като си говорихме за Gold Do It в студентски дом, пиеш чашката си за рождения ден. Точно, че там имаше много такава едно такова решение режисьорско, че имаше много силен женски образ. Те бяха и двете дами, нали, играещи жени. Да. Но в същото време имаше толкова силна енергия на човек, който взима решения, човек, който влиза в роля, човек, който някакси води и инициира цялото, да, нали, действие. И тогава се замисля, че това щеше много да ме дразни, ако беше мъж. Обаче, да, в същото време сега, нали, не ми натежа през тая призма все пак на някаква такава... Не бих казала, че имаш нещо феминистко, колкото, да, в действителност, нали, на епистемологията на това, нали, как жените правят нещата, да го сложа в кавички, защото е доста сложно. Това е много голяма тема, която, да, няма сега да се тръгва. Какво е различно, какво не е, какво е мъжко, какво е женско, но това са съвсем други фрагменти. Но въпросът е там, че много е хубаво, че казваш това за този дискурс, всъщност за повелителката на острова, че не е някакъв крал, който с насилие е избил останалите и го е завладял във война, а че тя всъщност печели острова, доколкото по-късно разбираме, чрез една по-скоро такава измамна тактика, нали така? Да. Измамна тактика, имаше един такъв лек нюанс на не духовно, но религиозно и божествено, защото тя се въобразяваше в някаква велика магиосница, която наистина, която наистина подчинява всички същества около себе си. И че, нали, имаше онзи момент, когато тя седи на едно високо пространство като планина, и, нали, всички знаем, че от древността го има...
Да, онзи мотив и архетип, в който просто Богът седи на по-високо място от човека. И само така е штрихиран като Бог. Абсолютно. Той е момент с Олимпи, планината, да, и Аронията. Наистина много... Абсолютно. Аз през цялото време очаквах в този смисъл някаква течност, защото, как да кажете, нали, насякъде се говори за слуги, този голям хор, нали, да, хората около нея постоянно. Там имаме още няколко спречкания в самото начало, в което две дами от хора излизат, нали, два духа и казват, нали, о, аз ти служих толкова вярно, сега очаквам ти да ме освободиш, нали, по някакъв, да, начин. И тя казва, не, нали, не сте служили тази едногодишна свобода, съответно това е, знаете ли колко по-страшни неща могат да случат, ако човек е свободен, но точно тогава се замислих за, нали, до такава степен има някакво точно благоговение пред това и си мислих за това, няма ли да има някаква така класическа сцена на трапеза и на момент, в който не знам, тая велика кралица магиосница, която управлява чрез магия, да, очевидно носи някакси тива в покоите си и целият той е разкош, защото през цялото време аз не, да, ясно, че е остров, ясно, че има някаква пещера, т.е. да, не са топ условията с двореца Дубай, но в крайна сметка е много силно това усещане през цялото време за тази наистина властност, която е на цялата земя и през цялото време усещах някаква така много кралска цена да се случи, но не се случи, да, в крайна сметка. И сега осъзнавам, май, че не се случи в една... Винаги като анализирам нещо, тръгвам от заглавието. И сега си го мислих просто, и че всичко се свърза с това, че бурята е нещо стихийно, първично, природно, нещо, което човек не може да го владее, и че целият декор и въобще сетинг, случването на цялата постановка беше точно в пещера, на острова, в природата, и дори нейната сила на магиите и на повелите и на заповедите й бяха винаги в това пространство на просто едно такова първично обсебване. Нали, точно това, което кажеш, нямаше средновековната или дори ренесансова трапеза, дворец и крепост и каквото или идеи, някакви такива. Имаше ги почитите, но така се казва. Няма такава дума в научна чова. Имаше почита към нея, но нямаше... беше почет от страх. Точно защото тя беше една такава всесилна над всичките слуги и животни и същества около нея. Да, аз винаги, може би като се замисля за Шекспир, първото нещо, което идва, действително са някакви дворцови коридори на блуждаещия нерешителен Хамлет, но в крайна сметка това е, да, предполагам, останало чисто от някакви постановки, много ти се, да, сюжетно много те водят и веднага ги правиш аналогия, да, с техния създател, в случая драматург. Но така или иначе, със сигурност това, което каза, да, за неслучилата се буря, която може би буря има само в началото, чисто доста голяма степен символично, да, що се отнася от това, че наистина разбираме по-късно, че има моряци, които са изхвърлени и изоставени на острова, много, да, не са оцелели и това може би с душите им, които блуждаят, но също време откриваме един принц, крал, монах на Неапол, да, който е там. А тя е била преди това кралица на Милано и са и взели властта. И да, и също време, да, пак го има този кралски момент, но някакси тип Робинзон Крузо, оцелявайки на острова и създавайки си някаква такава, такъв колектив отново, да, как да кажа, репликирайки това поведение, което иначе би било възможно в други условия от гледна точка на твоето знатно потекло, нали, да, тая буржуазна нотка. Да. И в същото време, намирайки начин, което е много иронично, може би до голяма степен, че, да, човек в природата, където по-скоро не е той повелителя, все пак търси начин да установи същото ниво, като ти каза, на почет, същото ниво на преклонение. Отново да има тази властова динамика, която е. Да, това много ми хареса, че го свърза с Робинзон Крузо. И точно това просвещението, че човек отива, нали, в природа и успява да си намери ориентири, а ти дори казваш, че не просто човек да си намери ориентири, се едно да си обгради дом и общност, нали, а дори просто да си осигури властта, която иска, и контрола, който е имало на предишното място. Абсолютно, което е скандално, гледна точка на потребности, да, и на, нали, въобще посока на енергия и сили, които се инвестират. Да. Но така или иначе, да, в тая изгубена друга вселена, островна такава, да, пак се зараждат много типични отношения, които може би се случили в една дворцова обстановка, насочена към това, между, нали, динамиката между майка и дъщеря. Отново майката е доста силен образ, магичен, но в същото, да, време и много
защитаваш, много опитваш се да жалост да вземе решение вместо дъщеря, но в същото време да я покровителства в една посока, която в крайна сметка отново цели да я осигури сигурност. Сигурност, да. Точно така, една финансова да. Такава, нали, някакси... Стабилност. Стабилност и... Тоест, ако... На мен е много интересно, защото свързвайки майката се опитвам ли да така да насочи, да умилостиви стихиите, които са на острова, за да свърже дъщеря си с този принц, крал, княз, хан, да. Го брат. Институт Конфуций. Въпросът е там, че... и нали тя се опитва, обаче много странно, защото нали, сега си мисля за това, като казахме тази разлика между островното съществуване и това в една цивилизация, ви казвам. Да. Нали, тя пак мисли за това финансово благоденствие и нали, за тези дивиденти, в този, как да кажа, планира сякаш в този момент да се едно друго бъдеще, т.е. едно да. Връщане явно бъдещето да. В други условия, щом така толкова целенасочено, понеже цялата постановка не си не е посветена на това, тези двама души, тяхното намиране, тяхното влюбване, някакви други перипетии да. По пътя им. Просто е много любопитно как, нали, очевидно живееш на острови пещера, но все пак се мисли за това другото нещо, което някъде там може да прескочиш някакси. Да, просто да, то е идеалното. Пък и може да го разберем от това, че всеки път, когато се споменаваше или просто имаше препратки към миналото и беше с някаква горчилка, тъй като нейната сестра и е взела престола и това е било изключително ниско, като низък поведение и да, и да, абсолютно поведение, действие по-скоро не поведение. Но беше интересно, че накрая имаше някакъв елемент на прошка. Тъй като е добре да кажем към сюжет частта, че князете и въобще властващите хора от нормалния цивилизован свят, от Милано, заедно с нейната сестра, в един момент отидоха към острова. Не знам по каква причина. Те просто се качиха на кораба. Да. И стигнаха до острова, защото кралицата ги някакси ги усети и ги просмука и след това ги направи маймуни. Та искам да кажа, че просто ги повели под своята власт. Тогава, когато се срещна с тези хора, имаше някакъв прости за всичкото лошо. И имам чувство, че сякаш им прости. Истински не беше онова, проставам ти, за да ми кажеш благодаря. Да, това е много любопитно, yeah. понеже най-добре така, да здраве. Да стане, понеже нали, това, което ти казваш, да, тя ги превръща, т.е. винаги много е любопитна наистина тая рамка на магията и на нали, нетленното и на този момент на другите измерения в властването, понеже нали, винаги има нещо, бих казала при Шекспир, такова метафизично, някакво насочено към други избори от други вселени. Дали ще е духа на някой човек за отмъщението, дали ще е нещо насочено по-скоро към вътрешния свят на човека, което му се привижда и нали, точно това блуждаене пък го води до взимането на някакви други решения. Но тук тая рамка наистина беше много насочена към това някакво съобразно слагане на маска, нали, както си каза и в случая, тя ги примамва, тя ги превръща в маймуни съответно и тогава идва властта. Тоест има някакво такова условие, много интересна условност да се случи. Веднага ми скочи в съзнанието този международен филмов фестивал нали, в Ротердам, за който не предстои да говорим. Имаше един филм, който се казва Mayday и той беше направен там в така, една въображаема динамика на това, че мъжете завинаги воюват с жените, както и да е. И жените, подобно на тези сирени чародейки от приказките, примамваха мъжете през една радиосистема да, нали, в морето и съответно те умираха, идваха при тях, имаше някаква война. Но много ми напомни това, което ти каза, нали, за като че ли тази сила е много насочена към едновременно, идвайки нали, случай от жената като нещо, което тя е премислила, иска да ги, нали, да ги усети, да ги просмуча, да ги победи, да ги покори. Обаче едновременно като някакъв такъв ураган, който, чието сили не можеш да си обясниш. Тоест има някаква много голяма хаотичност като че ли в цялото... Да, и веднага го обвързвам с бурята. Тъй като това така започна, но след това по никакъв начин нямаше препратки към смислите на тази дума. И че точно ти също стигаш до там и че го откриваме. Това е готино. Да, да. Това е готино. Готино е. Иначе други неща, които... Намираш ли аз намирам критика в тази постановка и ти не намираш ли я и би ли искал да поговорим за нея?
Да, да, ние си споделихме преди това, че може би има някакви леко неуместни шеги, или често такива решения, насочени към текста. Да, които дори смятам, че бяха някакви актуализация на, на това, защото имаше някакви шеги, които съм почти сигурна, че Шекспир не ги е писал, просто с някакви някакви шеги от нашето време, които бяха неуместни. И дори смятам, че не бяха комедия, не бяха и сатира, просто бяха една стил комиците, извинявайте, ама така бяха. Абсолютно, да, много такава. Може би е неизбежно да се прокрадне, ако човек се остави на тая, на този вкус, що се отнася до това, как, нали, да кажеш нещо, обаче пък да не звучи така драматично, обаче пък да го размиеш. И ако нямаш някаква друга посока, до мен като цяло самите емоции и чувствеността много почти не я усетих. Нали, аз разбирах изцяло, това е може би основната критика, за която си мисля, разбирам сюжета. Нали, те, много е ясен в текста, много е ясен чрез картините, които се показват, нали, чисто визуално на сцената. Обаче наистина не усетих по никакъв начин тая чисто предаване на емоционалното състояние на героите, което е доста осезаемо в един театър, независимо дали е на живо или онлайн. Ами ще, че проблема е, че е онлайн. Не. Да, наистина си мисля, тъй като когато, що се отнася до що се отнася до това, че има много силни емоционални моменти, чисто като връхни точки. Да разбираме още в началото за, нали, то низверг, да, така се каже, човек с дървата. Да, канибан. Който, нали, разбираме, че неговата съдба е страшно тежка. Опитал се там да изнасили дъщерята на главната героиня. Чигувам се. Тук има друг стил комиците за нас. Да, аз станах комиците. Но просто там, че нали, как да кажа, това е нещо много драматично и много опасно и само по себе си, как да кажа, не е, той го казва, че е с ця власт, за да може да се родят, нали, такива деца, които да с неговата кръв и той да си върне острова и, нали, много изцяло по-скоро властови, отколкото някакво насилие. Ли, да? Но просто си мислих, че, нали, или дори любовта, която между двамата души, или дори това разочарование на края на майката за всички ужасни неща, които са станали, дори отчаянието на духовете. Нали, това са едни много крайни човешки емоции, които не че трябва да станат с викане или съответно с... Те станаха с викане. Малко си се повика, да, в салона, поне не бяхме наживо, но въпросът е там, че много, много силни, нали, обикновено това става доста до голяма степен, не знам, чрез експресия, която е на лицето, чрез жестови такъв, жестова динамика, чрез вземане на пространство, чрез, чрез, нали, някакси до, чрез една комуникация, нали, в комуникацията между артистите има някакво такова напрежение, но в случая на мен това много ми липсваше, честно казвам, през цялото време като критика, което не знам дали е било актьорска задача, не знам дали е било такава интерпретация или такова усещане от страна на състава. Но определено го мислиш за нещо необходимо. Да, струваше ми се, че може една такава голяма драма, нали, в това постоянно търсене. Вярно, че има тая хаотичност на бурята, това лутане. Да, ясно, но това че е зададено от Шекспир. Да, само по себе си. И може би, ако се гледат някакви други интерпретации, на които може да попаднем, също би било помогнало за един такъв сравнителен анализ от гледна точка на това решение, понеже, но мисля, че се размиваш и точно това, което казваш, нали, този тип шеги, нали, има някаква риба и има някакъв човек, той е плува от водата и само по себе си това е страшно драматично, оцелял ли е, мъртъв ли е, кой е, носи ли послание, дали ще оживее, ако стигне до брега, и, нали, те си мислят дали е риба или човек, нали, което пък е съвсем изцяло, така изтрива този момент на напрежение и на... Да, през някакви междумети, като риба ли, ана е човек, е аналитика, връщам си думите. Което е езиково, по-скоро. И сега всичко, което връща, прави връзка с това, което ти каза, че нямаше връзката между актьорите и въобще ти да гледаш на сцената как едно изкуство се случва действие между хората. И това го прави връзката, защото имаше едно насоченост към публиката. Те дори седяха и гледаха публиката и говориха се едно сме на детско тържество, в което ни забавляват и ни гледат в очите и така. И все едно правят стендъп комеди всъщност. Беше малко така. И това се случи малко към края, може би там. Да, последната сцена особено е показателна за да. Да, имаше някаква музика, която беше стил рок или просто нещо, което, разбира се, не се съчетава. Аз не съм за това, че модерно и традиционно в никакъв случай не трябва да се съчетават. Не. Но искам да кажа, че беше някаква дори не некоректно, а просто недостатъчно качествено, според мен, съчетано двата елемента. Да, но
Похвално, че един такъв тежък текст търси изява, която да е насочена по-скоро наистина към млада публика, публика, която не е запозната за жително творчеството на Шекспир, към публика, която би искала да види тази история в по-различен контекст, чисто сценографски или чисто, нали, през такива експресии, които са познати. Но в същото време, да, някакси имаше доста голям дисонанс между това, което човек си така си представя в една общочовешка ситуация, някакви, нали, неща, които му се прокрадват през съзнанието, и в същото време реализацията чрез музика и чрез език, нали, не знам, това, да, конкретно целите са били каквито са били, и може би това е привлякло своята публика чисто като любопитно решение, нали, на сцената. Да, абсолютно. Но да, за тази връзка между актьорите сигурност е не по-малко така, не може да избягаш от нея, както може би от това с емоциите, може би се свърза и, нали, че ако хората комуникират на сцената, много по-силен такъв заряд ще се усеща и от публиката, нали, между тях създадения. Не смятам, че задължително това трябва да е правило. Все едно го говорим, че задължително това е необходимо, необходимо средство във всяко едно театрална постановка. Просто смятаме, че в тази го имаше нужда. Добре, ние поговорихме за Бурята на Шекспир, онлайн театър, който гледахме, и сега правим своеобразно реакт видео на него. Говорим за темите за властта, за отчаянието и как се излиза от него през прошката, и малко критика към актуализацията на тази постановка. Благодаря ви, вие бяхте с Юлето и Вики. Я пи ни от чашката. Пивам. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство.